На първ поглед изглежда като изваден от котия зранчо или шоколадово яйце. Почти грубоват, може би ефтин, а щом светне подсветката на дисплея, нещата направо загробяват. Всъщност, изглежда все едно сте накарали някой китайц да направи ефтино копие на Apple Watch. И китайцът, понеже такова е заданието и без да задава много-много въпроси, просто го е направил да е ефтин. И той е ефтин. Цената на това чудо в момента е 139 лева. всичките му там гарантии, дедесета мета и каквото още се сетите. За тези пари получавате кръчкомер, постоянно следение на сърдечния ритъм, следение на съня, компас, барометр, GPS, IP68 рейтинг за защита. Момент. Компас, барометр, GPS и IP68 рейтинг за защита в умен часовник за под 150 лева? Хм. И тук нещата рязко поемат в съвсем друга посока. Както вероятно знаете, аз съм Николай Великов, 365 smart.store пък, видели, че правя видеа за умни часовници и решили да ми отворят очите, подарявайки ми един, за да го тествам обстойно, да си кажа не е, опро Чак се зачудих, защо пичовете от 365 smart.store, чието слогане само и яки неща, изобщо държат да има видео на този умен часовник, предвид, че е модел на повече от година и половина, може би две. Отговориха ми, че дори в момента няма по-добро устройство с тези функции и на тази цена. И понеже не бях използвал този умен часовник, реших да проверя дали наистина е така. Е, ето го. Това е Бип. А мейсвит Бип. Той е като джаджа на Джеймс Бонд, толкова е бъкан секстри. В същото време обаче е и супер ефтин. Предлага се под бранда на Шаоми, вече го използвам почти месец. Защо толкова дълго ще разберете малко по-късно сега. Нека ви разкажа за Amazfit Bip и да видим дали и вие ще се влюбите в него, както направих аз. Спойлер, че 365smart.store бяха прави за този зънчо. И така. Доскоро се носех само Apple Watch, още от първия модел, и тези вдъхновените от дизайна на Apple умни часовници никога не са ми били интересни, да го кажа. Най-малкото, вероятно знаете, че Apple Watch комбинация с iPhone правят чудеса. Аз използвам iPhone, използвам и Apple Watch, което автоматично прави чудеса. Опитам се да кажа, че подходих доста скептично в този случай. Разбираемо е до някъде, копиран дизайн, далеч по-ефтина изработка, а като светне подсветката, както казах, направо ужаснически ужас, както обича да се изразява един приятел. Но, забележете, винаги има но. След няколко седмици саме с Фитбип се оказа, че не съм бил прав. И изобщо. Ама грам, кръгче, зиро, нула. Тук, Xiaomi, или по-скоро Huami, което е подразделението на Xiaomi за носими джаджи, разбирайте фитнес гривни и умни часовници, са присвоили дизайна от Apple Watch, но всичко останало е коренно различно и изначало направено с съвсем различна идея. Аз обожавам, когато някой мисли преди да направи нещо и тук виждам точно това. Мислено е. Много е мислено. Започвам с дизайна. Да, определено. откраднат си от Apple Watch. Спор няма. И да, не изглежда премиум колкото е Apple Watch. Тук е моментът и за първият супер важен момент в Amazfit Bip. Дисплея. Дисплеят е 1,28 инчов, цветен и покрит с извит от 2,5 D Gorilla Glass 3 защитно стъкло. До тук добре. По-интересна обаче е самата матрица. Трансфлективен течно кристален дисплей или трансфлективен LCD панел. Трансфлективен или трансфлектив идва от две думи. Трансмисив и рефлектив който на български е трансмисивен и отразяващ. Това означава, че когато е изложен на пряка светлина, този тип дисплей работят главно като отразяващи дисплеи, не се нуждаят от подсветка и изглеждат перфектно на дневна светлина. Всъщност, на дневна светлина изглеждат точно както изглеждат и E-Ink дисплеите и също както при тях, колкото по-ярко слънце грее навън, толкова по-добре ще се вижда на дисплея. Това си е чиста магия и манна небесна за феновете на тичането навън, вървенето, колезденето и така нататък. Без никаква подсветка и се вижда страхотно и в най-яркото слънце. Запомнете го. Никаква подсветка, най-яркото слънце. Определено огромен плюс тук и показва, че е мислено много как да бъде направено така, че да е наистина полезно за потребителите. Това обаче не е всичко. Дисплеят е и Always On, Дисплей. Разбирайте, че той показва информацията през цялото време, без да е необходимо часовника да усеща, че вдигате ръка за да светка и да се вижда. Това с времето се оказа безценно. Признавам, безценно. От една страна, защото така естествено някакси: поколения наред, потребители по целия свят, от години, столетия, са използвали обикновените часовници, именно по този начин. Те винаги показват часа, независимо дали ги гледате или не. Безценно е и защото след седмица или две с Amazfit Bip, само за експеримента реших да сложа Apple Watch, който светва автоматично, щом вдигна ръка, за да погледна към него. И колкото и бързо и прецизно да работи светкането на дисплея в Apple Watch, няма как да се мери с постоянно работещия дисплей на Amazfit Bip. Безценно е, наистина. Недостатък на този тип дисплей е, че съвсем логично, нощем нищо не се вижда. Затова има и подсветка. Да, и тук има подсветка. И тя не е готина. Транспективните дисплеи са разкошни през деня и вероятно най-доброто решение за умочасовници на пазара по принцип и изобщо, но не и вечер, когато светне тази подсветка. За щастие тук се намества софтуерът и настройките. Първата ми работа беше да намаля подсветката на едно, има общо 5 степени, като можете напълно да изключите, ако намалите на 0 степени. Освен това я активирах да работи само нощем. Тоест, ако нощем, след полунощ, например, когато спя, вдигна ръка за да погледна колко е часа или нещо друго, дисплеят постоянно си показва всичко, но освен това, в този момент се включва подсветката, за да мога да видя какво е изписано това, което се показва. И всичко е наред. През деня и на ярка слънчева светлина няма подсветка всичко се вижда разкошно и животът е прекрасен. Липсата на подсветка обаче, освен че е яко, има още един голям плюс. И то е, че това писти батерия. Батерията на Macefit Bip е 180 мАч и часовникът издържа. Ами да видим, аз още всъщност, аз още всъщност, аз всъщност още не съм го зареждал. Използвам го вече месец и не съм го зареждал. В началото на видеото казах, че по-късно ще коментирам, защото толкова дълго го ползвам преди да направя ревюто. Ами, това е причината. Чаках да видя кога ще умре на ток, както се казва, за да проверя колко точно са верни тези 45 дни живот с едно зареждане, което му дава производителя. Ами, явно са верни. 45 дни. Ако се използва по-интензивно с GPS, компас, всички известия, може и да е малко по-малко. Може би 30 или дори 25 дни, което пак е супер много. Ако пак не се ровите много-много в приложението, премахнете известията и не спортувате с GPS или пак съвсем малко, а просто обичате да ходите и да следите саня си, тогава може да откара и два месеца с едно зареждане. Кой знае? Аз, предусловя, че зареждам Apple Watch през ден, а това си е постижение за него, даже не знае къде му е зарадното на този Amazfit Bip. Не го мисля изобщо, а това е безценно за мен. Определено, яко нещо е този Amazfit Bip. Добре, постоянно показващ информацията дисплей и безсмърти на трето ниво с 5 човечета на тема батерия. Какво друго? Ами има. За тази ниска цена Amazfit Bip е бъкан с сензори. Ама буквално е бъкан с сензори. Като за начало има оптично измерване на сърдечния ритъм. Всеки уме часовни го има. Разликата тук е, че от приложението за смартфона можете да го настроите да измерва сърдечния ритъм всяка минута, на всеки 5 минути, на всеки 10 минути, на всеки 30 минути. Готино, нали? Още по-готиното обаче, че дори да го настроите да измерва пулса на всеки 30 минути, за да пестите батерия, ако софтуерът усети зачестяване на пулса, автоматично започва да го измерва постоянно на всяка минута. Просто защото това е важно. В този момент това е важно. Аби, красота, със сигурност. Има и акселерометър. Благодарение на него, часовникът активира посветката нощем, каквато е и моята настройка, както обясних. Нещото, което имат само скъпите умни часовници или по-скъпите умни часовници е GPS-ът. Благодарение на него имате супер прецизен маршрута по който ще карали велосипеда си, например. Или пък маршрута по който ще тичали. Всичко това е нарисувано на карта. Съответно, и измерването, и разстоянието е супер точно. Изобщо, цялата тази работа с GPS-а и огромния стендбай на батерията е супер трудно постижима. Огромно браво на хуами и Xiaomi тук. Има и компас. Знаете, след като го калибрирате, той може да ви опъти за посоката и в най-затънтената планина на И също работи супер прецизно. Тръгвате на екскурзия за месец или пък просто на поход в планината, не си вземате зарадното, за да не ви тежи и винаги имате компас на китката си. Север, юг, запад, градуси, това, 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 никакъв проблем. Работи. И това обаче не е всичко. Има и сензор за измерване на въздушното налягане или барометър. Ето го къде са го скрили тук под кришката. Тази малка дупчица е барометърът. Ако тръгнете на планина, точно тази дупчица тук, или по-скоро това сензора зад нея, ще ви информира на каква надморска височина се намирате. Яко. Поредното яко нещо тук. Освен всички тези неща, Amazfit Bip може да измерва качеството на съня ви. дълбоксън, лексън, общо колко време сте спали и тези неща, които сме коментирали пред другите уми часовници. И дава статистика как сте спрямо другите хора по света, което си е любопитна информация, ако имате време да я разглеждате. Бип може и взема информация за времето от смартфона ви и я показва на ръката ви, на китката ви. Удобно е, бързо е, ако ви интересува, далеч по-лесно, колкото да телефона. И накрая, но не на последно място, Bip, както вече казах, е IP60 сертифициран и можете да си къпите в банята с него или да си миете ръцете. Няма проблем. Тествано е. Не на морето през солената вода, но под душа няма проблем. Приложението, с което се свърза към смартфона, се казва Mi Fit. Работи с Android и iOS и дава изключително много информация за всичките ви активности по дни, седмици, месеци и така нататък. И работи добре. Окей okay, е приложението. Измерването на е сърдечния ритъм и спъннето работят напълно автоматично и без абсолютно никаква намеса от ваша страна. Ако решите да се възползвате от GPS и някои от спортните режими, тогава бягане и колезене, настройвайте си с задържане на този бутон да активира съответния режим и всичко става супер лесно и естествено. Няма влизане в минута, няма бавене. Задържате бутона и се мятате на колелото. Примерно, идва лято. Това са хубави неща. Освен това, Mi Fit се свързва и с всички популярни приложения, които вероятно сте свикнали да използвате. Може да се свържи с Google Fit, може да се свържи с Apple Health приложението и дори с страва за феновете на велосипедите. Всичко тук е помислено за да работи и да е от полза за потребителите. Всичко. Добре, даже много повече от добре. Да видим обаче дали може да се персонализира тази малка и безценна джаджа. Да си направите наистина ваша. Поразрових се и да, може и то елементарно. Вероятно има десетки начини да се направи, но ще ви покажа най-лесния, който открих. Сваляте си Amaze Tools, приложението за Android или iOS. На холм екрана дава активностите с деня и батерията, на се екрана обаче идват чудесата. Има десетки циферблати, от които можете да се изберете. Адски много, наистина. Щом си харесате някой, просто го сваляте в приложението. След това от Download секцията го инсталирате на часовника. Елементарно. Страшно елементарно. Аз си харесах много циферблате. Този, например, с големите цифри ми е любим. Виждам всичко огромен часовник в долната половина на дисплея, а горе в дясно е датата, а в ляво, с червен цвят, последно измерение е сърдечен ритъм. По-малко важните неща в случая са стъпките за деня и батерията. Ето ги тук, по средата и с по-светен шрифт. Супер много ми хареса и този извратение тук с формулата. Изглежда супер странно, но на практика си показва същите неща. Час, изминати стъпки и сърдечния ритъм. Факт е, че ако някой го види, ще си усъмни дали сте съвсем добре. Но пък е адски ефектен. Красотичка. Има и още интересен цифербот, Само желание е да тествате да имате. Най-различни. Всеки със своя чар и показващ различна информация. Естествено, водещото винаги е часа и така трябва да бъде. Ако пък се чувствате творци, лесно можете да създадете сами ваш собствен дизайн на циферблат. Отново е елементарно. Сядате на компютъра, влизате на адрес amazfitwatchfaces.com ще изпиша линка по-долу в описанието, избирате модела в случая BIP, после от Tools на BIP Editor и се мятате. Размествате цифри с мишката, добавяте информация, пак с мишката, премахвате, пак с мишка. Всичко става с мишка и кликове. Всичко каквото можете да измислите. Супер е! Така, наистина можете да направите Amazfit BIP ваш, наистина ваш и по ваш вкус. Последно, веричката на Amazfit Bip е 20 мм от мексиликон Silicon и е супер готина. Ако обаче толкова много му се кефите, както аз направя и искате да му подарите нещо по-така, тя се сменя изключително лесно. С тези щифтове просто я махате и слагате друга. И ако не знаете, ще ви кажа, каишките при умните часовници са като джантите при автомобилите изцяло променят начина по който изглеждат продуктите. В случая, и предвид, че каишките на Amazfit Bip се сменят лесно и са ефтини, не като джантите на автомобила, добре е да имате няколко каишки, за да си ги сменяте според аутфита си, например. Аз реших да му подаря като за начало една кафява кожана каишка. Според мен, сега с тази кожаната каишка изглежда още по-добре. Ще се оглеждам и да му взема и нещо по-шаренко за лятото, може би оранжево или червено, или пък черно метална. А може би всичките. Каквото си решите, това можете да направите и вие. Ами, това е в общи линии. Използвам бип от около месец. Не знае къде ме е зарадното, не знае и кога ще ни потреба. Чак е чудо. Ако спортувате, обичате дългите разходки на слънце, о, искате да имате Always On Display, да виждате прекрасно на ярка дневна светлина, да имате компас, GPS, барометр, IP68, защото от прах и вода и най-вече мразите да обгрижвате батерията на още едно устройство, тогава Amazfit Bip е точно за вас. В този случай, вероятно е единственият подходящ умен часовник за вас. Страхотен е. И да, 365smart.store бяха прави. Яке и наистина дори година и половина или две след появата му на пазара, все още няма такъв продукт с този дисплей, с тези функции, с толкова е батерия и на тази цена. А вие абонирайте се за канала за още видеа на готини и умни джаджи и разбира се смартфони. Напишете в коментарите какво мислите вие за Amazfit Bip и дали ви е харесал. Споделете видеото с приятели, така помагате на нас естествено. От мен, бъдете здрави и до скоро!